Мечтал съм за този момент 20 години, казва се изпълнителният директор на Аптера Стив Фамбро. Слънчевият ни електромобил току-що измина 480 км с едно зареждане. Направихме още една крачка към бъдеще, в което всяко пътуване се захранва от Слънцето, обяви Аптера. Този път Аптера се отправи по магистралата за пръв път. Пише и ви блогът Електрик. В един момент видеото на Аптера отбелязва, че слънчевият им електромобил е генерирал над 545 вата слънчева енергия въпреки облачното време. По-малко време за търсене на зарядни станции, добавя Аптера, уточнявайки, че производственият им автомобил доказва, че слънчевият електромобил не е просто концепция за бъдещето, а реално решение, готово за настоящето. Последният участък от пътуването е довел екипа обратно в Калифорния, където те са обмислили пътуването, данните и ентусиазираните реакции на шофьорите, които са зърнали автомобила по пътя. Почти всички, които ни изпревариха, снимаха с телефоните си, смее се Стив. Ясно е, че дизайнът на Аптера спира трафика, без да се налага да спира за зареждане. Бях впечатлен колко нормално изглеждаше това пътуване, с изключение на зяпането от страна на другите пътници, споделя Стив. Пожелавам успех на Аптера да постигне целите си за финансиране и производство тази година за този забележителен автомобил. Те са карали по магистрали до езерото Хавасу и до Империалната долина в Калифорния, тръгвайки от Флагстаф, Аризона, по символичния рут 66. Мечтал съм за този момент 20 години, казва Стив Фамбро. Да карам най-ефективния автомобил на пътя. Да гледам как минават пейзажите. Емоциите ме завладяха. Аз съм толкова горд с всеки един човек, който е помогнал да превърне тази мечта в реалност. Имаме шанс да направим реална промяна в начина, по който светът се движи. Пътят не беше лесен. Беше болезнен, труден. И понякога ме е довеждал до предела на възможностите ми. Но в този момент мога да кажа, че всичко си е струвало. Чувствам, че сме начело на нещо наистина революционно. Вече не водим битка срещу вятърните мелници. Стоим на ръба на нещо невероятно. Готови сме да пробием, добави Стив.